Здравейте! Казвам се Стела и днешната практика, днешната тренировка, която ще представя, ще бъде микс от упражнения, които са подходящи за всички, които искат да премахнат паласките или някой ги нарича дори секси дръжки. Не знам дали е така, но това, което всъщност трябва да се знае, за съжаление, е, че когато спрем да се движим, първата област в тялото, която почват натрупванията на мазнинки, на мазни депа, е точно коремната област и страничната коремна област. И действително не е красиво, особено когато се сложат едни такива панталони или дънки или нещо да пристяга, тук нали така излизат нещата малко извън контрол. И за това ще ви покажа упражнения, които действат безотказно, които нали, може да ги правите, да кажем, един ден правите тази тренировка, утре, т.е. на другия ден правите някаква различна от моят канал или от където нали, си харесвате и следите и после пак се връща. Т.е. това, което ще покажа днес за максимален ефект, трябва да се прави около 3 пъти в седмицата в комбинация с други тренировки или бързо ходене. Защото не може само да правите едни и същи упражнения. Разберете, че когато правите едни и същи упражнения, тялото свиква и спира да има ефект. Винаги трябва да се комбинират с други и винаги трябва да има предизвикателство за тялото. Така, няма да говоря повече, просто защото ще говоря по време на упражненията. Слагаме ръцете на кръста и почваме нали, да движим първото упражнение, което всъщност движим тялото, като тук работи много хубаво за точно за тази област. Сега, противопоказания. Тук хората с дискова херния, ломбарна долната част на гърба, трябва да внимават повече, тъй като доста ще работим нали, тази зона, която все пак е свързана и с кръста, затова внимавайте. Други противопоказания няма. На другата страна. Тези упражнения са уникални, са точно за тази част на тялото, но пак казвам, трябва да се движите. Аз съм забелязала три метода, които нали, извън моите тренировки, които имам в канал, както и програмата ми за отслабване, която също действа много добре нали, за тази област на тялото. Ще остава линка в описанието да я видите, програмата за отслабване, която имам в моя сайт. Но, кои са трите неща, които на мен специално много ми помагат, когато в момента, в който усетя, че вече имам натрупванията, спорта. Значи първо бързо ходене и вече плуването и другото, от което изключително много съм виждала, че се стягам в тази област е сърфа. Не знам защо, сега това не означава всички да се мятаме на дъската и да влизаме във водата, но просто го споделих с вас. Така, следващото упражнение е близо като това, то е ротационно и започваме ето така да движим горната част на тялото. За всички, които са на моята възраст, сигурно си спомнят, че това беше едно от основните компоненти, един такъв кръг, един диск на земята, в първите фитнес зали и гимнастически салони за тренировка точно за тази част на тялото. Сега вече не знам дали продължава да го има. Той е толкова семпалурът и елементарен, обаче пък има уникален ефект. Сега тук какво работим? Освен, че работим тази част на тялото, която е коремната област, всъщност много добре огъвкавяваме горната част на гърба. И всъщност, докато правите това упражнение, си помагате и срещу скованост в раменете, в горната част на гърба, в плещите. Много хубаво упражнение. Може да се включат и ръце. Винаги е хубаво, когато тренираме да правим комплексни упражнения. Аз поне съм нали, на този метод така привърженик. Нямам време да ходя в фитнес зали, пък горна част, пък долна част. Хората тренират всеки ден по един час седа до залата. Аз тук за 15 минути ви показвам упражнения, които имат невероятен ефект. Така, това беше и пак продължаваме за тази част. Но включваме едно упражнение, което всъщност ще помага и за гъвкавост в бедрата. Отново комплексно упражнение. Дигаме ръце нагоре, краката са леко по-разтворени от нивото на хълбоците. Слизаме надолу и тръгваме нагоре. Слизаме надолу и тръгваме нагоре. Надолу издишваме, нагоре вдишваме. Тук
работим. Това упражнение е уникално. Първо, защото много хубаво гъвкавяваме краката. Работим за гъвкавост в задни бедра. Работим отново за изгаряне на мазнините около корената област, особено страничната. И работим също така за предотвратяване отново скованост в гърба, боки в гърба, плещите, раменете, врата. Така. И сега, за да ни се завия свят, мен вече ми се зави, тръгваме на другата страна. Ако упражнението са ви трудни, усещате, че не можете да правите с моето темпо или тази бройка, правите по-малко, докато стигнете вече това ниво. Така, имаме още 3. Помагаме си с ръцете, все едно, че те ни дърпат нагоре. Последен път. Ако има упражнения, които не са ви приятни, не може да ги правите под някаква причина, винаги може да ми пишете в коментар и да ви дам алтернатива. Следващото упражнение, което е отново за тази част, е повдигане на десен крак настрани. Тоест тук включваме отново странична коремна мускулатура, мазнинките, и за жените, които имат бричове, това е абсолютен бонус, това упражнение, тъй като прибира ханш. Ако имате да сваляте килограми цялостно, ви препоръчвам програмата за отслабване, защото тя има уникален ефект. А ако вече сте влезнали в нормалното си тегло, което може да бъде изчислено по индекс на телесна маса, или вие най-добре си знаете кое е вашето нормално тегло, сменяме краката, тогава тези упражнения от програмата няма да имат, може би, толкова силен ефект. И тогава ви препоръчвам моите тренировки в YouTube канала ми, в които има доста интензивни и по-дълги. Има и самите тренировки за стягане на тялото. Това е следващото, което хората трябва да правят, когато вече са влезнали във форма. Да работят върху стягането. Имайте предвид, че за тези паласки най-вредната храна е сладкото, така че колкото и банално да звучи, просто премахнете продуктите с бяла захар. Всичко, което е направено от бяла захар, и може да си хапвате алтернативи. Аз в моя канал имам и рецепти за кекс, за сладкиши, за десерти, които са без захар и са алтернатива с естествени подсладители. Много е вкусно и човек като свикне, просто не му липсват другите продукти. Да не казвам, че даже не му и харесват в един момент, като ги опита тези, които са по магазините с бяла захар. Ами минаваме долу на земята. И следващото упражнение е следното. Слагаме, умишлено застана така, но не, всъщност и от тук мога да застана. Заставаме на 4 опорни точки и повдигаме десен крак нагоре, сгънат. Като е много важно да правим упражнението правилно. Какво означава това? Не повдигаме просто е така крака, а го повдигаме нагоре максимално, докато коляното се изравни с хълбука. И когато повдигаме кръка по този начин, внимаваме да не отиваме така на лявата страна и да паднем, или да свием ръката и тук да си изкълчим китката и после да кажете: Стело, какво ми направи с китките? Нищо, натискаме силно с дланите и държиме абсолютно равномерно тук по този начин тежестта по средата. Айде. Упражнението отново работи за странична коремна мускулатура, мазнинки, паласки, но и работи за стягане на седалището и на бричовете. Така че тук ви давам 2 в 1. Така, и сменяме с другия крак, като внимаваме да не се накланяме на дясната страна, наляко сме с левия крак, и просто максимално да повдигаме коляното. То много добре се усеща, когато стягаме корема. Човек сам себе си не може да излъже. Така, това беше следващото упражнение. Сега ще преминем на едно, което може би ми е едно от най-неприятните упражнения, което се опитвам да го пропусна и да го избегна, обаче пък то дава наистина
невероятен видим ефект точно за паласките. И когато ми се налага да снимам някакви фотосесии, когато трябва да съм така само по някакво потниче, тогава, когато почна да правя тези упражнения и естествено с един така лек, по-така ниско въглехидратен режим, наистина нещата добиват съвсем друг вид. Разбира се, това не е моето, така, моята постоянна рутина, но понякога се налага. Така, показвам упражнението. Лакътя, в случая съм застанала на дясна ръка. Лакътя е точно под рамото. Нито по-навътре, нито по-навън, нито по-далеч. И от тук краката са изпънати. Намирате си където е най-удобно тук на кокала да ви е, нали, да не ви ръби, може да го правите върху одеяло. И от тук тръгваме нагоре. Слизаме додолу и тръгваме нагоре. Идеята е максимално да има едно избутване нагоре и просто ето тук цялото тяло работи. Но най-вече корема. Усмивка. Еми много е неприятно, обаче това е. Най-трудните упражнения понякога са тези, от които имаме нужда да сменя посоката. Айде и продължаваме. Повдигаме максимално нагоре, слизаме надолу. Още пет. Слизаме додолу и повдигаме, нали? Не се клатиме само горе няколко сантиметра. Ай, последно. Супер! Хух! И следващото упражнение. Слизаме долу на земята. И от тук ръцете ги повдигаме и се опитваме с пръстите на дясната ръка да достигнем до пръстите на десния крак. И с пръстите на лявата ръка да достигнем до пръстите на левия крак. Дишаме, колкото и да е трудно дишаме тук. Последни 10, 9, 8. Отлепяме плещите колкото е възможно от земята. Просто даваме всичко от себе си. Така, готово. И почиваме. И сме готови. Сега, това, което показах току-що, за да имате ефект, трябва да го повторите още веднъж. Минимум, да не кажа и 3 серии. Това са упражненията, които помагат най-много за изгаряне на паласките като упражнения. Сега, пак казвам, бързото ходене, тичането, плуването, всичко, което е кардио, е точно в целта и в десятката. Тези тренировки за изгаряне на мазните, които ги имам в канала, също помагат. Просто тук работим конкретно за тази област, когато човек иска наистина да се втали за, да знам, за даден повод, за морето, за така, просто тези упражнения наистина са конкретно за тази област и разбира се, както споменах, за ханши и за бричовете. Може да ги комбинирате и е необходимо да ги комбинирате. Не дайте да правите само тази тренировка, няма да имате по-добър ефект. И наистина, в случая, просто храненето, просто трябва да се внимава със сладкото. Защото, за съжаление, то пречи най-много наистина на тази зона. Тук визирам всякакъв вид такива въглехидрати, като алкохола също. Просто алкохола и захарта, за съжаление, най-бързо се отразят в тази коремна област. Ако ви е харесало видеото и ви е харесала тази тренировка, оставете ми един лайк, споделете го с приятели, споделете го в социалните мрежи. Просто по този начин ми помагате и аз да продължавам да разгръщам този канал. Благодаря на всички членове на канала, които продължават да членуват и тренират заедно с мен. Това е огромно призвание за мен, така че и аз ще продължавам да качвам нови видеа за членовете. И ако някой се интересува как може да членувам канал, но все още не знае как, нека да ми пише на лично съобщение в Instagram или в Facebook страницата Sensip Sofia и ще му отговоря. В Instagram съм Sensip Yoga, така че малко така стана в началото с различни имена. Но така или иначе Sensip го държиме като
като запазен бранд. И така, благодаря още веднъж. Най-важното, имайте търпение. Пожелавам успех на всички, които имат нужда да започнат началото, да се мотивират, да се вдъхнуват и да знаете, че всичко зависи от вас. Тук няма кой да ви гледа, тук сте сами вкъщи. Правете го. Правете го за себе си. Мерси.